че дойдохте да, да ни обвършите като събитие и да видите какво са изработили от Ford. Искам да започна малко с историята на модела. За никой не е тайна, че Transit Custom е продължение на успешния модел Transit на легендата на Ford. Историята започва от далечната 65-та година и вече над 50 години това е един емблематичен модел за, на няколко континента. Виждате колко различно автомобил е изглеждал в миналото, въпреки това се е толкова успешен и в 2012 година, в четвъртото поколение на Transit, вече моделите стават два, Transit и Transit Custom. Това е първият Transit, който до момента, Custom, който до момента сте виждали. И с тези четири поколения на Transit, можем да се похвалим, че последните 40 години той е най-продаваният лекотоварен автомобил в Европа, което само по себе си говори много за успеха на автомобила и не само като дизайн и като известност и като дълго години производство, напротив и като пазарен успех, което пък е съответно оценката на клиентите. Ето го и новото бижу, с което се здобива нашата гама, което днес ще караме. Те изглеждат почти този на снимката, цветът е същия. И имаме три такива автомобила. Що се отнася до България, последните две години в България, в големия сегмент на лекотоварните автомобили, МВ, Transit и Custom, с общи продажби, са номер едно в България. За нас това е голям успех, тъй като знаете, че Ford с своята дългогодишна история в този модел, той далеч не е най-ефтиния на пазара като първоначална цена. Това говори, че клиентите разчитат на модела, разчитат на неговата сигурност и може би много от тях си правят сметката, че автомобила не е само първоначалната цена, има последващи разходи, разходи за поддръжка, остатъчна стойност, гаранцията на автомобила, всичко това превръща Transit и Custom в дългосрочен план в един напълно достъпен автомобил, в същото време изключително здрав. Пак казвам, продажбите са мерилото, които ние използваме, за да разберем какво мнението на клиентите за автомобила. За мен е гордост, че в последните две години нашата работа, резултат от нашата работа е, че моделите са на първо място в България. С какво може да се похвали новият ни фейслифт? Имаме, както се вижда добре, обновен екстериор и интериор. Виждате новите цветове тук. Имаме по-качествени материали в интериора, днес ще ги видите. Имаме нова конфигурация на седалките, която също днес ще тестваме заедно, тъй като втория ред седалки е обърнат към третия и също се получава една приятна конференция на задните 6 пътника, т.е. ще можем да си говорим днес и да си обсъждаме това, което ще се случва и в спортната ни част, и по пътя. Имаме нови системи, подпомагащи шофьора, това ще го разгледаме по-подробно след малко. Новите цветове имаме плюс 100 кг товароносимост, което при ван според мен е нужно. Имаме доста по-голям лукс в един така начин Titanium Hicks пакет. Той включва навигация, ксенони, камера, кожа, т.е. тук вече автомобилът става доста по-съвременен и се приближава, както е тенденцията, лекотоварните автомобили като удобство и като технологии да се приближават до леките автомобили, които разбира се са първи в тези технологии. И най-новия SYNC, именно SYNC 3. Ако погледнем разликите в екстериора първо, веднага забелязваме разликата в решетката, в фаровете, в бронята, джантите и в огледалата. Това на пръв поглед, това, което веднага се вижда при Custom. Според мен най-голямата разлика е в решетката и в фаровете, а в интериора той е напълно различен. Да, той е. Голямата си част е заимствана от Fiesta, който е според мен супер успешен дизайн. Говорим за кормилото, говорим за дисплея, който вече е 8-инчов, говорим за новите бутони, местата за вещи, с това ще ги разгледаме. Изцяло нов
интериор, който отново се приближава много към този на лекотварната гама, на леката гама. Ето как изглеждат трите варианта на фаровете, които в момента имаме. Значи при първите халогени, това е при най-ниското ниво на оборудване, ние почти такива автомобили нямаме на склад, така че това, което най-често поръчваме, са ето тези. С вече LED дневни светлини, ето по края. А също така можем да поръчаме и ксенон. Тези ги поръчаме на по-добре оборудваните пътнически автомобили, на Tourneo Custom, където вече имаме ксенон плюс LED дневните светлини. Според мен това е много добро решение като дизайн. Доста по-добре изглежда от стария и доста отличителен за брат. Стане по-идентичен новия модел. Тук можете да разгледате как изглежда подробно. Изцяло новото тъгло отгоре с нови ниши за предмети. Това са новите възможности на седалките. Те са изключително функционални в момента. Може да бъдат прибрани един ред седалки, да се изместят. Изцяло отзад да имаме ван част, да изчезнат тези седалки. А също така могат ли сега ще видите тази конферентна част, която ние наричаме. Ето в този вариант в момента са днешните автомобили, които днес ще ползваме. Както виждате, абсолютна функционалност. Не само дизайна и самите седалки позволяват различни конфигурации. Ето така са днес трите автомобила, как ще пътуваме, а всъщност точно така изглежда най-добре оборудваните днес версия Титаниума с тази светла кожа. Ще имате възможност да я разгледате. Така. Това са нишите за вещи, които могат да се ползват от шофьора. Тези по-сивите полета, както и тук в тази част, са тези, които бяха и на предния. А всичко в синьо, което е по средата, са новите ниши за вещи, които се появяват. Сега това ние може би днес няма да ги използваме всичките, но представете си, ако един човек е ползва този автомобил ежедневно и днес е 8 часа в него, колко неща трябва да попълва, да съхранява, да подреди. По този начин с новите места за вещи, особено тук отгоре, които ще видите, че са доста големи, според мен автомобилът ще бъде много по-подреден и съответно ще може да поеме всички необходими вещи, предмети, документи и всичко останало, което е нужно на един човек, за да върши все пак работа с този автомобил, който в един момент няма да забелязва цял ден дизайна, по-скоро ще иска да му бъде функционално комфортно. Системите, подпомагащи шофьорите, отново нещата, които запознаваме от леките автомобили, вече при нас имаме в лекотоварната гама сигнализация за наличие на автомобил в мъртвата точка. Сигналите са в страничните огледала. Също така имаме помощ, когато излизаме на заден ход. Ако има напречно движение, получаваме три вида сигнал – звуков, светлинен, както и съобщение на бордовия компютър, че има такова движение. Това е много важно, особено при ван, където видимостта е много малка, автомобил все пак е по-дълъг от един фокус, примерно, и при едно такова движение пешеходци, кучета и така нататък, тази сигнализация също помага. Имаме и един интелигентен ограничител на скоростта, който комбинира разчитане на пътни знаци и ограничение на скоростта. По този начин може да нагласите автомобила да следва пътната маркировка, вие да шофирате по-отпочинало, особено ако е края на работния ден, а пък ако искате, може да го изключите, ако решите, че ви е по-правилно, ще прецените пътната ситуация. Отново помощ при шофиране и помощ да помогне на шофьора, на пътниците да се насладят повече на шофирането, а не толкова да се натоварят. Лекотоварна гама, обаче с фокус вече към комфорта на пътниците, с фокус към сигурността и с фокус към технологиите. Това е новата еволюция на автомобилите и тук. И още какво имаме? Камера за задно виждане. Казахме за SYNC 3.
въздушно задно окачване имаме. Най-често слагаме при пътническите. Ако клиента иска, подобряваме возията, подобряваме комфорта, подобряваме и самото поведението и на автомобила на пътя, тъй като тогава вече със сигурност няма да има това плякане, което се получава при натоварване. Имаме затоплено предно стъкло, всичко това отново казвам, че е изключителен комфорт за шофьора и за човека, който ще използва автомобила.